Hello! Или Ciao a tutti amici! Днес ще направим една домашна италианска лазаня от Апоя. За корите за лазаня ще ни трябва 3 яйца и 270 грама брашно. Аз сложих една супена лъжица и зехтин. Правим си едно тесто и го оставаме 30 минутки да си почива. През това време ще си направим соса. Във всичките италиански рецепти, които са истински, разбира се, използват прясно цели. Тук сложих една лъжица крема сирене, това е по желание, но става много вкусно. И сега е време да си направим нашите кури. Предварително ги разточваме по този начин, за да може по-лесно да минават през номерациите. Вира се, започваме първо от големият номер и финишира на втори номер. Не е задължително да си правите корите, можете направо да си ги купите. Аз обичам играчката. Ето и малко пармезан и става страхотно.